Хайде да си го кажем директно, без поза. Това, което гледате по улиците, не е протест. Това е същия номер, който ни извъртяха преди 30 години. Само че този път сме го глътнали още по-лесно. Така е било преди, така е сега, така ще и за бъдеще. Ако на времето ти строеше комунизма, ние живеехме в него. Ако си мислиш, че ти да окара демокрацията, като поскачеше по студени площади и крещеше дебилни лозунги, жестоко се лъжеш. Ние си я докарахме и си я подкарахме като циганеново колело. Не ви събудиха, просто ви натиснаха правилния бутон. Глад, гняв, безнадежност. И вие скачате. Скачате всеки път, когато ви свирнат. И после се чуете защо сте в същата кал. На нас ни предстои следното. Относно БКП. Да се учреди партия, дистанцирана от старите и компрометирани социалистически пасиви, с запазен контрол върху финансовия ресурс. Изнасяне на държавния капитал в чужбина чрез предприятията второ направление и връщането му под форма на чужди инвестиции. Да създадем удобна и контролируема опозиция. Водачите й да са предварително утвърдени от специалните служби, а лидерите й да са изцяло зависими от нас, чрез политическа лоялност, физически зависимости или чрез компромати. Ако такива не са констатирани, да се изфабрикуват. От 90-та година насам държавата не се управлява. Търгува се. Олигархията си сменя актьорите, но не и схемата. Държат ви бедни, неуки, отчаяни и разделени. Това е контрол, нищо друго. Истинските водачи отдавна са извън играта. Оставени сте на хора, които не могат да водят дори и куче на каишка, камо ли народ. И тук идва героят на деня, Ивайло Мирчев. Големия борец срещу Пеевски, нали така? Хайде малко памет да включиме. Преди 2 години Мирчев обожаваше Пеевски. Работеха заедно, прегръщаха се, схемите, дори пренаписаха Конституцията точно така, че Пеевски да си дърпа конците по-лесно. Тогава Мирчев се усмихваше широко, всичко беше супер. Да излиза Пеевски, казва, че съм се навеждал да излезе тук. Да обясни как съм Искам да обясни сега как съм се навеждал да излезе тук. Няма да ме молите, няма да молите, защото някой, който краде цялата държава, който ще излиза да ми каже, че аз съм се навеждал, няма да излиза да ми каже. Звъни му по телефона. Вземете си кръв. Стига си лъгал, бе! Що беше, че съм се навеждал, бе? Стига лъгал, бе! Хората казаха да изчезваш от обществено-политическия живот на страната. Изчезвай! Хората казаха да изчезваш. Изчезвай! Хората казаха на протеста да изчезваш и няма да лъжеш, че съм се навеждал. Не е на омразата. Няма да лъжеш, няма да лъжеш, че съм се навеждал. Не е на омразата. Такива букуци, като тебе не се навеждал. Разбрали ме добре? Разбрали, ела тук! Днес същия човек тича след Пеевски по коридорите като малко домашно кученце, което се е загубило стопанина. Вдига шум, прави се на герой и Пеевски просто минава покрай него като покрай мокро петно. Това не е борба, приятели, това е срам. И най-тъпото е, че хората се връзват пак и пак и пак. На протестите виждаш 2 типа хора. Партийни активисти, добре нахранени и добре инструктирани. И истински отчаяни хора, приятели, които вече нямат посока. Само че и едните и другите са част от чужда игра. Сценария не е ваш, ролите не са ваши. Вие сте просто масовка. Не забравяйте какво ви направиха 2013. Народа скочи истински. Счупени глави, реално недоволство. Премиерът тогава избяга. После Атака даде златния пръст и върна същия премиер като герой. На финала тока вдигнат двойно. И днес е същото, приятели. Абсолютно същото. Само че с по-хубави камери и повече ботове в коментарите. Ще ви сменят лицата, но не е механизма. Ще ви върнат старите играчи или ще ви пуснат нови, но за тях едни и същи хора дърпат конците. Протести с сцени и видеостени. Не ме размивайте. Истинският протест не идва с озвучение. Истинският протест не иска пиар. Това, което гледате, е използване на народа. Нищо повече. Нищо по-малко. Който мисли, ще разбере. Който спи, да не се прави на буден. Абонирай се тук. Истината е без грим. Без маски, без лайкчета.